В касерола се смесват захарта, меда, 500 мл вода и канелата. Готви се, докато се получи гъст сироп. Охлажда се. От брашното, солта, оцета, олиото и 180 мл вода се замесва еластично тесто. Прехвърля се в купа и се покрива с прозрачно фолио. Оставя се да почине. Орехите се смесват с канелата, захарта, накълцания бахар и галетата. Тестото се разделя на 8 части. Всяка част се разточва на много тънка кръгла кора, като тестото се поръсва обилно с брашно по време на разточването. Кората се реже на 4. Един триъгълник се разтила, така че върха му да е отгоре. Показалеца на едната ръка се слага върху върха, показалеца на другата се слага на противоположния край, т.е. в средата на дъгата. Триъгълника се събира в средата. Двете уши, които се образуват, се прибират едно към друго, така че да се получи нещо като лодка. В долната част се слага малко от плънката и отдолу, нагоре започва да се завива рехаво руло, докато се стигне до средата. След това, горната част се прихлупва. Оформя се кръгла топка, която прилича на роза. Оформените топки се подреждат в намазана тава и се поливат с разтопено масло. Баклавата се пече в загрята на 180 градуса фурна за около 40 минути. Още топла се залива със студения сироп. Оставя се да се сиропира поне 6 часа.